така, нали така, не знам какво се прави, как се прави. Както съм чул. Отварям въздуха. Не, чай, без контакт. Да горите на долу малко. Запуши си ушите. Стой. Готов ли си? Давай. Чай, че ме е страшно човек. О! О, не. Бягам, това е страшно. Не си чувствам кръка. И ще би ходил на откриване. Пален от раз.